Обаче другите два резултата, 1-7. Просто един матч, в който всичко на Левски, те имаха изключителен отбор с изключителни футболисти, но абсолютно всичко се получаваше на Левски този матч. Беше един много странен матч и аз мога да кажа, че след това доста време не излизах от вкъщи. От къщи на тренировка, на Панчерево и вкъщи, това ми беше живота. Не си си казал, живота продължава. Доста сериозно. Не знам, може би половин година не съм излизал. Бе наистина много срамен матч и мен лично много ме болеше и беше изключително, така, изключително неприятно чувство. Колата ти оцеля ли на паркинга? Не, не. Тъкмо ми бяха докарали. Една малка количка имах бяла. Нещо както и да е. Заслужихме си го, даже заслужихме си един пердак да ни фърват. Най-малкото, което.